именно норвежеца се оказва героя за ЦСКА, който до този момент бе заключен в истински леден капан от страна на защитата на Етър в крайна сметка. Някъде тук този капан е отключен, а ледената епоха за армейците придобива доста по-щастлив характер. Кой, ако не някой, измежду Джонатан Линдсет и Тобиас Хайнц да знае как да се окаже най-съобразителен при подобни условия. Джонатан Линдсет, който наистина изживява своя ренесанс в червено след назначението на Несторо Ел Маестро, промяната на формация на игра за червените, шесто попадение във всички турнири за футбол.